Няма как да изненада името на футболист номер 1 на срещата между Верея и Етер. Иван Петков с хет-трик, съвсем заслужена бутилка шампанско за него. Иване, заповядай тази награда. Честито и честита победа на първо място. Доволен си, предполагам, и от представянето на Етер, и от твоето собствено. Ми да, като цяло беше матч от графа задължителни. Взехме си го. Нали, така благодаря на колегите ми, че ми подариха този хет-трик, защото без тях нямаше как да го вкарам. На треньора, че ме пусна да играя и се надявам за напред да влизам по-често в игра. С какво Етер беше по-добро от Верея днес, ако можем да правим анализ въобще на матч като този, който на пръв поглед не беше особено равностоен? Като единици. Нали, виждаме Верея, млади момчета, непознати за българския футбол, да много се развият за напред, но като цяло нашата класа се видя и на терена. Ако не ме лъжа паметта, това ти е първи хет-трик от един матч срещу Поморие за купата през 2017 година. Предполагам, се чувстваш изключително щастлив от това постижение. Да, наистина. Много е приятно. Така и благодаря на хората, които се гласували. Преценили се, че съм заслужил тази награда. Радвам се за хет-трика си. Наистина ми е втори за Етер. Нали? Преди в В-група, когато сме били отдавна, пак съм вкарал хет-трици, но в А-група ми е първи. Да погледнем към отделните ситуации или всъщност по-скоро към двата гола от първото половреме с Крум Стоянов комбинации. Очевидно добре се разбирате. Нещо заучено ли беше това или просто така те завари ситуацията? Да, като цяло тренирахме така 3-4 дена този стил на игра с центриране. Излезнахме с двама централни нападатели и доста добре се получи. Хубаво е центриране на задължаващия на Крум. Благодаря му и така. Точно това ще я те попитам. С по-различен подход беше Етер. Днес 3-5-2 започнахте. Как се почувствахте вие вътре от този избор на тактика? Нормално ние съобразяваме с противника, с който играем, и господин Болко прецени, че трябва да играем с двама нападатели, да пробиваме през крилата и да търсим центриране, в което сме силни. От тук насетне каква остава голямата цел за Етер? Ясно е, ще се борите за седмото място. Мечтаете ли за Лига Европа? Какво си говорите вътре в съблекалнята? Да, нашата цел е да спечелим седмо място и ако може да преборим третия, който ни дава място, баража, който ни дава място за Европа. Това не е целта, главната. Как гледаш на конкуренцията въобще в тези тимове, които ще се борят за седмото място? Славия, Локомотив Пловдив, вие, много е вероятно Ботев Враца да е другия отбор. Ами, класни съперници, но като цяло през сезона мисля, че от четвърти отбора, които ще играят баражите, ние сме най-добрия. Добре, благодаря ти много, Иване, желая успех. Всичко най-добро. Уважаеми зрители, мнението на футболист номер 1 на срещата Иван Петков. Обратно към студиото, след малко продължаваме с още отзиви.